Важно, преди да започнем, искам само да се извиня, защото микрофона ми имах малко проблеми и не се чувах много добре. И приятно гледане. Здравейте хора, аз съм Никола. Сега ще започнем една нова поредица с моя приятел Виктор, може да го знаете. И да, абонирайте се за канала с камбанката, оставете един лайк. Може да се абонирате и за неговия канал. И нека да започваме. И така хора, както виждате, вече сме с този прокси. Не гледайте, че пише Алекс. Да. Никола, ти да се бавиш, знаеш ли колко дърво имам? Да Колко? ти спрашам. 2 стака и 4. Дай малко е. Ети цял стак. Добре. Хора, между другото, ние играем на Bedrock. Това е Bedrock поредица. Човече, вчера направих 5 крафтинг тейбъла. Да. Без бази. И се надявам да не падна в пещера. Сега кажеш ти цял всички блокове. Събираме камък. Ко правиш там, бе? Копая. Аз сега влизам в някакъв много голям кейф. Аз съм на минус 20 вече. Какво? Намерих Я пак. добре, ще я чувствам. Как си на минус 20, бе? Така минус 40 вече. Ти си ненормален. Сега сега излезем от кейва. Иди аз сега. И да те попитам как се направят 2 стака дърво. Много се бавиш и аз на ръка го щупих всичко това. Брат, не съм се бавил чак толкова много. Аз съм взел чак толкова много и казва как. Аз сега ще взема храна и да. Аз толкова май. Хора, между другото се извинявам, че не качвам вече чак толкова често. Просто мързи. А? Просто се мързи. Зомби! Наш. На 10 пъти. Аз съм на 23 и сега ще си... Аз събирам храна. Я да видим така. Между другото хора, аз преди да започна клипа гледах района, няма село. Човече, тук има драунери и то с тризъбец. Имаш ли кол? Нямам никакъв. Аз сега използвам дърво. Къде си мисля? Ти къде отиде, бе? Къде си? Много дърво. Дай, че изгубих си дупката. Открих XP. Това може. Да си на цвете. Мари. Добър дух. Между другото, ти имаш ли легло? Не. Ммм. От земята. Вече имам 29 айрон. 29! 30. Маняк, аз в момента събирам храна. Добре, ти събирай, аз ще събирам айрон. Добре. Аз се хилвам. Има малко да бягне към. И копая гледам. Мале, има скелет, има крипъри, има всеки глупости. И как мислиш? Как ти се щупи, бе? Така по едно съм спал. Не се вижда, че би робили. Знаеш, кой ще се опитам да взема кокали. Please да нода... Знаеш, имам по-добра идея. Нема ги ръшкам.
Ама те ме ръшнаха. Не, умри. Умри, убихте, не мога говоря. Вики, хелп. Хелп на полусечка, но... Гръмник. Добре, убих. На едно съм. Поне тук може да се спами. Как се правиш лего? Така, да. 60 на спаунпойнт. Сетнах си спаунпойнт, да. Така. Аз си направих база. То не е тъп скелет. Чакай, 58, чакай, че има крипър. 58, 64, минус 459. Я нет, чувак, просто не перестал. 205. Добре, тия се сбиха. Это не марки. Не. Гръмна. Сега си готов. Ти ще умреш, не, аз ще умра, май, не. Мала едно сърце. Ясно не знам. Това е като май. Имаш страна, нали? О, не, да, имам. Добре, това е коя. Не. Добре, че съм си сетнал спаунпойнт. Бъгна ми играта. Добре, джойнах. Така, хора, върнахме се, имаше малък проблем и аз ще умра. Това е те. Ама, брат, аз съм си сетнал спаунпойнт. Едно сърце. Умрях. Бързо. Мале, колко много мобове. Добре. Чай да си взема айтемите. Меча. Меч, така. Вики. Добре, значи Открих! Има зомби с айрон каска! What? Пак добре. Това трябва да го кътна. Много си знам. Бате, зомби ми изе храната, бе, бате. Да. Еки да е бро. Искам да се опитам да убия това зомби с тази каска и да ми даде каска. Каска, yes! Има още един, има скелет с хелмет, само че е туник. И това къв ти е двайма, бе. Не знам, нормален. Добре, Човек може ли... ето те! Взимай щит, капанар. Дай! Не мога... взел. Че сега не мога да си го сложа. Абе, как си сложиш този щит, бе? Като клякаш. Сляка, бе. Да. Има почти фул голден зомби. Ще се опитам да го убия.
Уби го. Много, много. What? Къде е бронята, бе? Не половита 10. О, не. Не. Браш, казах ти да си сетнеш спаунпойнт, ама ти нямаш. Не. Как ти няма? Ето те. Взел ми е нещата. Влад. Значи, 2, тъп. Да е на карта. Брат, почти ми се е щупил меча. Това point. Ама Брат, щите е толкова турен с ползваш, пак лякам. къде ми е брадвата, бе? Къде са ми другите неща? Щите извън. Не ми казвай, че крипъра ми го е унищожил. Щипте го, идиот. Направи така се случи. Чай да си направя нов меч. Успя да блокирам. Ола ти при мен, ето стана. Щупи ми се меча. Добре, готово. Аз съм едно сърце. Ето, чакай. Ето, Ям. ето. Да. Мали. Wandering Trader. Какво продава? Нищо интересно. Дринк. Айде ти имам плюс. Да. Знаеш ко... направи си легло. Просто си направи легло. Чакай, имаме много луво. Трябва ми още луво. Аз... имам чакай, аз имам даже 2. Дай. Направи си го в някакъв цвят. Защото аз имам 2 различни. Ето да си го направиш в червено, ела. За сега кефилите нашето оцеляване. Да. Добре. Знам, че е на Bedrock. Вики, къде си? Ето те. Имам подарък за теб. Гледай. Готов ли си? Заповядай. Еми... Не бе, не дей бе, ще ме убиеш бе. Добре, аре се направим база. Аре да е с къбълстоун и дърво ще е някакво база. Добре, ама дай някъде да си намерим. Къде искаш да си направим базата? Например, тук ще е проблем някакъв. Това е добре. Дай да изкопаем това. Бе, запознай ли какво има в инвентара? Какво? Запознай ли какво има в инвентара? Какво? Нищо. Тук вече има там. Ама не бе, къбълстоун.
Да започнем тук. Да. 4 блока и след това такова дърво. Сложи примерно, те знам, и тук, да. 4 блока, да. И сега ето Да ги тук. свършим с това дърво. Ми може, да. И тук 4. Колко? Добре, какви ти аз четвърто. Добре. Чакай. Да. Чакай. Я ми дай камъка. Малко ще запише така. И го сложа. Добре. Не, чакай, аз имам още такова. Добре, готова. Ето, да. Чакай. Мале, ти колко дърво имаш, бе? Добре, дай покрива да направим. Знаеш кога ще направя пода? Ето. Става ли после като свършиш с покрива да ми помогнеш с къбълстона? Ако искаш отвънка да направим видеото, само дай да спим. Да. Ето като тебе, може ли? Добре. Готово. Добре, аре, ела. Чай, че има крипър. Нека мен, бе. Виж това. И? Реакция. Чай, да запълна тази дупка. Добре, аре. Добре. Защо с дърво? Добре, хора, това беше за това видео. Абонирайте се за канала с камбанката. Абонирайте се за тоя. И айде, чао!